Тук сме на Васка на рождения ден. Децата са също с нас. Тук много подлешника, не ходете, да. Ще трябва да ви проверяваме след това за кърлежи. Не са опасни толкова, колкото имат болести по кърлежите. Насякъде, за съжаление, да. Те не кацат, значи те на краката най-малко, Изи. Те обикновено чувстват, като ходиш по дървото, как се стриса земята и точно тогава знаят да изчисли, точно да падне върху те. И обикновено са тук горе, тук са кърлежите, да. От стрисането на дървото. От инфрачервеното лъчение на тялото. Не знам, аз съм чувал, че от стрисането. Тя много и пречи слънце. Страшно. Ей, Насе! Работа са... Насе, оле, ухапаме кърлеж. Над. Сложим на нея тази чиниите. Не бе, чиниите и тия такова... Какво пречат децата, бе? Какво пречат децата? Не пречат за чиниите и за тенджерите. Виждай това, Иво. Иво, виждай това. Адрианка, я се гушни за какът е добър. Гушнете, Андрея. Адрианчо, не. Тони нещо принася. Какъв изглед. Какво време е. Ето го! Ето го, Иво! Или да спри! О, да, там. Не се карайте. Така ли мислиш, Вася, или? Аз си взех пръста! Както ви? На лице прилича. Аз се абстрахирам, че Вася е напълняла много сега или че ти Напълняла ли? Внимай, какво говориш, защото Вася ще слуша на YouTube. Като погледнете... Ма Вася напълняла ли е много? Напълняли сме всички. И който с годините само се напълнява. И на Ели имаш... Андреевчо. Види дали можете от това червеното. Ето го. Елия също са май. Гепи целия Ама и на сладолед. Ели тя. На Ани, единствено на Ани не прилича. Ами това изяш първо. На Вася най-много прилича. Ми добре, аз само червения. Сина ти пристига за червения. Това е най-повезно. Ау, козуна! Аз не съм яла козуна. Козуна ли си на? Моите не вкусват. Ти ли си го Гледат правила? го и викат, какво е това? Викаме, кисело мляко, аз ще го с кисело мляко или Виж, спря. мама с шоколад. Мами го това. Андрея с козунак с бял и черен шоколад. Страхотен. Вася, ти откъде го измисли този козунак? Това съм го отрял от... Аз много ги харесвам. Ма ти си страшна, де пупата ще стане голяма за Холандия. Какво ще правим? Ще ни умалее дрехи. Аз съм гледал... Калино, моля ти се насядай там. Не съм ги пробвала, значи ще пробвам да видя какво харесва. Той е Калинка, Адриана яде козунак, много с шоколад. Тя такова не яде харесва. Аз един път съм правила. Тя се чуди нашата каква интрига да измисли сега. Как да направи така, че да не да я кеф на другите да им е Не, глупости. страшно циганка. Кой бе? Абе, Она е. там една съседка. Тъмната перла зад тебе. Тя знае това определение. Днес е позволено всичко тук на... Искаш ли торта? На, се погледи това. Андрея с Адриана погледи колко е. Или тогава се дойдат. Нас е вътре, знаеш какво има такова ячен крем. Не мога вече.
Ива. Мале, какво набиване. Моля се, някъде така. Ама надряна Трябва да може да много. си затвори устата. Че ще изпадне. Миличкото. Аз се уча да яде нежно, тя вижда Ма тя- Така е, Настървени. тя сама ще го направила. Ти дам да. Дай две. Ей, бебе. Така. Бебе малко. Бебе малко. Вкусна. Много вкусно, бебе, да. Вкусно. Като ядеш като неандерталец малко бъде. Калинче, искаш ли? Чулия? Изи. Доска вика. Ей, бебета. Вкусно! Не унищожавай на детето такова. Страшно такова е детенце. Абе, защо така правиш? Само, че не Нас дай козунак в школа, ще да взема виждаш и да хвалиш. Кознак нижна ли е? Ма не, Ей, бебе. Пробай. Вите, хубаво е. Той иска да го щупи. Бебе, цела да дам козуначе, бебе. Той си игра с бебето, снимай го това. А, бебе. Снимай. Я бебенцето. Бебенцето. Танички, нашето бебе, къде е мам? Мама Тони, тя иска бебето да вземе. Храни бебето. А, мама Тони колко смешна. Айде, мама Ани, ще има ли още едно бебе, а? Моите бебе. Не, моите. Голям капе. Вижте. Наско, дай бе, виж детето. Алеле, Боже! Чиника няма ли да дадем на нея? Ето, нямаме нас. Там има чиники чисти. Или една такова. Има една чисти, салфетка. да. Ще дам и чини. Бебе, И салфетка има там, всичко има. Помогни, Изи, помогни на нека да малката. яде. Опасна. Браво, Ето права на се бебето. абсолютно сама. Айде, бебе. Машко. Слагай и другото. Служи си тук. Ето и са. Даничка, как се хранят принцеси? Чакай, Не се стани хранят. малко. Стани. Маничко се хранят. Айде седи сега. Виж, тук има Браво. кремчевата, видиш ли? С кремче се вземе. Баварски крем, да. Малко си го така го откъсни направи го, и да. той ще изпадне. Така, хубаво го разпръска. Къде да скажи, че ни е към, не? Ходи на носа. Да бе, не знам какво се е разкрасила. Откъде го е взел, Митко? Но Кое? това не е изтапано. Не, това е ударено. Цялата се е насинила. Не знам откъде. се ударила Бекалина? На трамплина се казва, че... А може и да се е намацала с това. Вчера на игралната? Чакай. Дай да видим на мацата. Не бе, не е на мацата. Не, това е ужирано. Ударено е. И къде се удари, бе, Калина, вчера? На игралната ли се удари? Не бе, преди малко те и нямаше нищо. Не бе, не, още сутринта и беше. Не, съм Още сутринта още беше. Андреас, погледни какъв козунак има. Ма той е бил с крем вътре, как може да не го усетиш? Крем? Да, такъв хубав крем. Крем? Нас къде се дай му малко. Виждаш ли го крема? Ето го. Баварски крем, такъв яйчен. Отваря устата голяма. Крема да лапнеш. От тук се отхапва. Голяма уста обаче. Ето го. Ето го крема вътре. Браво. Не е насякъде. Харесва ли? Козунак с крем. Аз обичам. Хареса му. Виждаш? Ела сега. Калинче, ела или към мен. Така. Охо. Има съдове. Ти елате, седнете, стига сте пренасали. И без това, което донесохте, няма да се изяде. Чакай, това не е само за мен. Само да аз питам. Изи. Искате ли да ви измия чините? И те вика, да, не може да си излезе. Изи. И зала да питам, къде ми е правда. Изи, дай на малката салфетка. Дала съм салфетка. Даде ли? Салфетката. Ето. Добре. Защото облизва пръсти, гледа. Гледай как яде. Хубаво. Не, Бърши мъцката. вечерта преди да си тръгне за България съм тъпчана. Ани няма нужда да ядем месо и картофи, това не е добре. Не бяхме аз ти и Роза. Майка не си спомня дали беше. Трите си беше, но не си бяхме отива. Най-важното е, че се прибира от училище и не е намазано. Пробваме домати. И сега си говорим, Андрея, който ще ще да не по почне Сърбия да прави излиза роза през вика. Имаме една приятелка от Сърбия, направила е страхотни домати с салицил. Сега ще отиде да видиш. Да, веднага тя скача от тия веднага. Отива и носи молитва по тилото. И вика отворя. И Васко застава с гръб към нас. Като се отваря къщи в този. Цялата стая става в домати. Масето горе по тавана, помивката. Ужас! Стените, да, Ужас. шкафове. А то какво ферментирало и Виж сега. Тя не изчака, аз също правя домати с салицил, да. Аспирин. 24 часа те стоят. Припенват.
И тогава ги затваряш чак. А тя не го е таковала и от пяната. Обаче ние не знаеме. И аз го отварям. Ужас. И то, а къде избухна, ти казвам, то Бомба. тавана, отгоре шкаф. Какво направи? Веднага изчисти. Голямо започна, вие не започна. Аз се качи горе по това по Ужас. шкафовите. Аз не знае, че това трябва да се отпемва, да се чака да... Разбъркваш го, той има по 4 аспирина на литър. На литър тя... Много го Стринка ми валя лека и пръст. Тя го... 4 аспирина аз на око. 4 аспирина на А иначе е много... Това беше за нея. Ама ни да говориш. Ама ни да говориш. Боли глава после. Знаеш колко е хубаво. Много е хубаво. И го оставиш на дрезна. Но са, те не са варени, не са нищо, не са правени, нали? Трябваше малко походи да ти се намести и манджата или легни някъде да спи. Като готва спагети, Той е от Габровския край, да. Браво! Тази принцеса много е дебе. Най-интересното, че никъде не е окапана. Много чисто дете, да. Една точка няма. Едното. Страшно е. Страшно дете. Защото нашите са нерваци, нашите искат колкото се може по-бързо се натъпчат. Тя бавно се храни. За да седи с нас. Тя се Хубаво. кефи да седи с възрастни. Мислиш? Тя си е свикнала от малка, защото нямаме хмер. Така е ли? Бебе? А сега ще питаме дали може да пуснем Доволна е. танцуваме. Устата нагоре. И аз много ях. Аз много ях. И нашите ях, да. Налих. Вчера ми вика налих. Ей, бебе, искаш ли да направим една разходка до другата къща? Идете да извикате Карло, да му кажете, че сме се наяли като попски чеда на полунемски такъв. О, с тим един боровинчец да си взема. Айде отивай. Айде, бебе, ела с мен. Айде, отивай при Кара. Мата, ти хващаш на тия крем. Ще ходите в България? Ние? Ами, аз би отбоя, ама аз искам много да ходя. Заради баба ми и дядо ми. Те нали са много възрастни. И Наско... Това ще ги... Знаеш ли защо не? Още повече Заради да цялото пресират. изнервяне. Да. Като си тръгнете. С колата трябва да си ходим и мен ми се справя косата. От София нямаме вече апартамент, трябва да минем да видим майка. Майка ми винаги се приготвя за обяд. Не мога да си надам и веднага да тръгвам. Жената не е виждала. Е, че какво лошо има в това нещо? Нахранваш се, приспиваш и отиваш. Къде ще преспим? От тях? На тераста. Имаш хотел за под 50. Ето ти ключата. Аз викам и да идем на хотел, обаче се почва обадене. Майка ми обаче там няма едно нормално място. И отдял трябва да се вади чершафи за една нощ. Наистина хотел е най-изгодно. И като чуеме колко ще ни ударат, като ни видят с колата. Защо ще ударят от тук? Отиваш на славянска беседа, 60 лева ти е стаята. Две двойни стаи ти струват 120 лева. Ходих с колата, като тръгвах за тук. Да? До България спът на Ходих, хотел. Ани ма покани от тях да спя. Ани. Да, Павловски. И викам, чакай там по-надолу, нали знаеш на славянска дясно има паркинг. Нас се трябва да спим и трябва да си вадим и да... Ани, майко, хотела има паркинг пред това е безплатен. На хотел на Бреголев. Знаеш ли колко е? На хладно. Мисля, че е 5 на вечер. Лева. 68 лева на вечер. Това са прекалили. Това са прекалили малко, да. Къде е 68 лева вече? На славянска има частен паркинг малко по-надолу. А паркинг? Накрая ще те набия. Безплатен, бе. Не, по-надолу. Накрая ще набия. Сигурен съм, че го дразниш, Ил. Абсолютно съм сигурен. А, и къде да оставите колата? Тя беше пълна с багажи. Сега ще тръгна да се оправям с нея. 68 Ние сме се толкова Както ми ще трябва да бъде съм вала. лекар, поле байки. Вика, колко хубаво крепчик. Голяма връзка. Айде, ще ходим на разходка. Айде. Нас е на